Бедстващата сърна получи втори шанс за живот, след като беше открита в тежко състояние край парк Росенец в първите дни на новата година. Животното е било нахапано от хищници, но благодарение на бързата реакция на полицията, ловно дружество и екипа на зоопарк Бургас е спасено и върнато в естествената си среда. На 2 януари в полицията получават сигнал за бедстваща сърна в тежко състояние в района на парк Росенец. Отишлите полицейски служители са установили работещи на нефтобаза Бургас, които са оказали първата помощ на въпросното животно, което е било нахапано и в действително шоково състояние от стреса. Съответно, полицаите са потърсили съдействие от ловно дружество Лебед. Взето е решение ранената сърна да бъде транспортирана до Бургаския зоопарк за спешно лечение. Имаше кървящи рани, същите бяха обработени. Успяхме да му сложим и антибиотик с системно депо действие. Най-неприятното беше на втория ден, когато животното не беше много адекватно и когато очите му бяха почти обезцветени, не виждаше къде отива и мислехме, че ще го загубим. Тук има всякакви видове хищници. Един от най-големите, това е вълка, има чакал и лисица. И трите вида хищници могат да навредят на този най-малък вид. На третия ден борбата за живот дава резултат и животното беше върнато в естествената си среда край Аркутино. Животно, както е това срандак между 3 и 5 години, който е вече с усъвършенствани навици в дивата природа, той не може по никакъв начин да остане в заграждение в зоопарк. Вече напълно възстановена, младата сърна има всички шансове да оцелее в дивата природа.